Да, бе, ти било. Сега ще играя отново с всеки някаква мултиплеер бе ваша. Така. Здравейте. Ще имам. Някаква пари. 10 минути. 10 минути клим. Ти от ли си, бе, как си 10 минути клип? Кой е шпа? Давай. Малко трудно се управлява. Малко лаги по-скоро. Не, по-трудно е създадена играта. И лаги. Аз съм червения. Аз съм зелената краставица. Аз съм домата. Тут съм дебил. Въпреки, че той е по-дебил. Моля, коречи! С чукар. Няма! Не! Допуснах се шанси, може да се кара да се иде. Коли, бе? Не. Коли, бе? Някакъв час Гол! карах автобол. И още един. Много се бил. Но знаете, че изобщо аз съм пълен наук на тази игра. Защото е трудна и... Защото не... Много трудно се управлява. Да, не се направилно. Ще направя линк към допълнителната информация в играта. Да видите колко трудно се управлява. Ако ни беше сайта BG Flash... Не знам. Нямаше... Ще ги играят как на този сайт. Да, и какво ще му е хакнатото според теб? Че го биеш на 1000 на 0. Ама ако е на мултиплеер, На 99 на 99. който вкара един гол, той печели. Едва ли. Хайде скучно. По-скучно. Тази игра много трудно се управлява. Ако ми покажа. Не. И аз отново ще си карам автогол. Аз се чудя кой съм. Ти си червен, не ти си зеления. Накрая ти вкарам един. А ти не се направил. Аз карам тук 3 гола. 2 за мен. Абе, разкарай се, бе! 2 гола съм си ги запазил за мен и съм си ги вкарал. Я! Камон, бе. Ще бутам. Ей, аз съм вкарал. Айде да се бием така, не да вкараме гол, бе. Не знам. Нямам тиш. Я! О, Как се размина? Боже ми. Я! яшма. Като на мен, бе. Иди ще биям. Доколко играем? Горе, тук пиши го. Тъпо е, много дълъг стане клипа. Добре, няма да го играм цял ден. Айде още една минута. Ти добри си. Да, бе, Колко добре. ти да е дълъг, аз пак много обичам. Ма бутай, ма! Циганко. Как не? Айде играем на това. Как беше? Тихо са. Ще играем следващия клип. Не говори за друга игра. Sword and Sanders. Ай! Като мен е доста, ще така става. Ама аз нищо не ти правя. Не. Не повидим се. Пишете в коментарите пишете в коментарите коя игра ви кефи повече, тази или Дракен Санг. Ти нищо не пишеш в мази. Дракен Санг, моя. Добре, също Дракен Санг или Ая. Шит. Дракен Санг, това ще кажат. Да. Те не знаят какви са те игри. А Майнкрафт или у нас игра, деца играхме през Страндет, бе. Да. Майнкрафт. Да, бе, да. Майнкрафт ще кажат, аз знам какво ще кажат. Не съм прост. Някой ако не знаят двете игри. Шит. Да. Като Някой тебе. ще каже Светлан 2. Я! Ако разбере, че онова е Майнкрафт е с квадратчета само. Айде мина отдавна една минута. Не съм казала една минута. Биби. Какво става тук? Какво си ти, ба? Парцал. Ти ме... Що? Ще кара го по бебе с кола. Ще вкарам гол! И си вкара гол. Да, бих успела. За малко си вкарам гол. Седици. Обичам си вкарам автоголове и да те бия. Защото той не иска.
Дори съм го питал, да макар. Човек, моля, сам да дигна лева, оставя ми още към 100-то. But stobi! Не се църникайте по това. Да бе, да, ти ли си? Да, аз съм шефа. Ау, това боли. Боли. Чудите ли се защо никога не качвам клипове? Защото знае как. Не е вярно, знам как. Той не знае про. Той не го знае про. Знам, че първата да искате ли да ви я кажа? Не! Ще убиема! Всъщност ти не ми я знаеш, аз съм. Знам я. Не ми я знаеш, аз ще ви кажа неговата първа. И тя не е. И тя е. Топчето 5 мила А неговото е... А неговото е носленце 38. Не носленце 38, а носленце 33. Това е заблуда! Той лъже! Не, базикам. Знаете, в Дракенсайнг е регистриран като хакера и... Абе, оставете ме да мира! Базикаме се само тук. Абе, разкарай, че няма да играя повече! Връщаш ли за в играта? Не. И добре, аз официално го размазах. Да доказва ли съм про? Да, на тази брицана игра. Британа. Ай, си нуп. Ти си напада, виж как да те. И това е моят пореден. Това е моят непореден гол. Аре, па карам ти, а ти. Готира! Не! Шест. Да пребия ма. Палцо! Ко правиш, ма, палца? Доктор е папа, много як. Уибин! Чакай! Ти карам! Още една! Още една! Много съм добър, бе. Да. И още една! Уиби! Ау! Малко става. За трябваше ми е под задника ти. На твоята количка. Я се скари. Аре, нека да стана до 20, да стигне до 20 и ми да се спира. Ауч! Have to go. Не have to go. Неща не have to go. 15 точки. Аре, ако ще ти вкара на последния гол да спирам. Не, няма да го! Вкарвай го. Няма. Ей! Дяволче. Аз ще пазя вратата да не ти я вкарам без да искам. Да не си вкарай сам, бе да искам да се кажеш. Не мога да се вкарам, пази! Давай си, Лена, трябва пази да... Опа, моля те, няма. Не! Моля те, искам база си. О, е! И това се стигнем, аз направо го размазах, последния гол трябва да е на мен. И да, аз съм... Вижте, аз това съм са пълен... извънземни, ние караме с някакви извънземни. Аз съм официално про на тази игра. Която Няма да